Четене с разбиране по системата на вълшебните въпроси е иновативна работна книга, разработена за деца с специални образователни потребности на възраст между 7 и 12 години. Тя предлага различен, по-достъпен и щадящ подход към ученето, метод, който развива уменията за разбиране на текст, мислене и общуване чрез игра, логика и въображение. Изданието е разработено от Антония Николова в сътрудничество с логопеди, ресурсни и начални учители. Системата стъпва върху 5 вълшебни въпроса: кой, какво, къде, защо и какво следва. Чрез тях децата се учат да разбират смисъла на прочетеното, да задават въпроси, да правят връзки в текста и да разказват със собствени думи. В книгата са включени над 30 увлекателни текста с герои, които вдъхновяват и учат чрез примери. След всеки текст следват практически упражнения, игрови задачи, ключови думи и цветни визуални опори, които подпомагат вниманието, паметта и концентрацията. Подредбата на задачите следва плавен, прогресивен модел. От кратки и опростени текстове към по-дълги и логически свързани. Системата на вълшебните въпроси е подходяща както за индивидуална работа у дома, така и за занимания с ресурсен учител, логопед или педагог. Работната книга е пътеводител за развитие на увереност, речников запас, критично мислене и умения за изразяване на емоции. Тази книга помага на децата да учат със смисъл, а не наизуст, и превръща четенето в удоволствие, разбиране и откривателство. Четене с разбиране. Системата на вълшебните въпроси, защото всяко дете има нужда от своя начин да учи и разбира света. Виж повече и поръчай на comprehend.com.